Здравейте, аз съм Вена Ковачева и днес ще правя целуни, убий, омъжи. Тук има певци, актьори и такива. Нека да започваме. Тегля си 3. И първото ми е Нати от Виолета. Второто Pendant List Ема, нали, от Джеси. И третото ми е Ариана Гранде. Така, аз убивам Ариана Гранде, целувам Наталия и се женя за Pendant List. Тегля още 3. Така. Първото ми е Присила от Виолета. Камерън Бойс. И последно Бриджит Мендлър. Така, трепя Присила, целувам Бриджит Мендлър и се жени за Камерън Бойс. Така, още 3 тегля. Първото ми е Ненчо Балабанов. Второто ми е Мария Илиева. И третото Лора Караджова. Така, стрепя Мария Илиева. Целувам Ненчо Балабанов и се жени за Лора Караджова. Като ще ги изсипя, ще е по-лесно. Така. Криско. Сега казвам трепа Криско. Людмила. И последно Бобо. Трепа Криско. Целувам Людмила и се женя за Бобо. Така. Азис. Трепа Азис от сега казвам. Хорхе. И Преслава. Има 2 гадни. Значи трепя Азис. Целувам Преслава и се женя за Хорхе. Първото ми е Лейди Гага. Ела Ейър и Камила от Виолета. Трепя Лейди Гага. Целувам Камила и се женя за Ела Ейър. Така, първото ми е Роджеро. Нелина. Гери Никол. Трепя Гери Никол. Целувам Нелина и се женя за Роджеро. Първото ми е Франческа. Второто Херман. И третото Диего. Трепя Херман. Целувам Франческа и се женя за Диего. Първото ми е Мейган Трейнър. Второто ми е Джастин Бибър. И третото Макси от Виолета. Аз трепя Мейган Трейнър. Целувам Джастин Бибър и се женя за Макси. Първото ми е Графа. Второто ми е Печенката. И Виолета. Аз трепя Графа, целувам Печенката и се женя за Виолета. Така. Дейби Райан. Мия Талерико
и Самара Морган. Трепя Самара, целува Мия Талерико и се жени за Дейби Райан. Така, Бродуей, Лана Дел Рей и Андрес. Така, трепя Бродуей, целувам Андрес и се жени за Лана Дел Рей. Понеже ми остана още едно, ще го видя и ще реша какво да го правя. Сергио. Целувам го. Това беше клипа, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре. Ако не ви е харесал, просто подминавайте и ако искате да гледате още от моите клипове, не забравяйте да се абонирате. Довиждане!